3, 2, 1. Ето го официалното начало на Студио 3, следобедния блок на Канал 3. В понеделник, здравейте, 7 юли е Кристияна Стефанова и Даниел Михайлов сме тук. Здравейте и от мен, започва Студио 3 и днес сме ви подготвили много интересни теми. Започваме с колегата Десислава Жаблянова, за да видим къде е днес тя и какво ни е подготвила. Деси, здравей към теб! Уважаеми зрители на Канал 3, включваме се директно тук от Южния парк. Днес нашия екип се намира точно тук, до тази палатка, където през тази седмица, която е свързана с алергиите, всеки от вас може да дойде и да си направи проби, за да разбере дали всъщност е алергичен. Последните изследвания, които са направени в световен мащаб, показват, че 40% от населението на Земята страда от алергии и в последните години това ще се увеличи. Така че е време да вземем мерки, защото след 20 години половината от населението на света вече ще бъде болно от алергии. Хубаво е да поддържаме нашето здраве. В България също хората, които имат своите алергии, са доста. Затова ви съветваме да дойдете тук и да се тествате. А ние всички сега ще гледаме какво ще се случи тук и ще проверим как са алергиите на българина. Следващите минути на живо по Канал 3 ще следим това. А сега към вас в студиото, колеги. Благодарим ти. Спомняш ли си, че аз преди време го изживях това? Ще да кажа. Знаем кой е алергичния. Днес до 18 ще ви чакаме по темите, които сме избрали в Студио 3. Ставали ли сте жертва на компютърна измама и съвсем различно, нещо свързано с политиката, ще се стреснат ли политиците от ултиматума на синдикати и работодатели? Имаме си поводи да заговорим по тези теми. Подробностите обещаваме бавно и продължително да ви разкажем до 18. Тази седмица започва прекрасно, защото днес е Европейския ден на шоколада. На 7 юли 1550 година от Америка в Испания е доставена първата партида шоколад. Тази дата е избрана от Европейския съюз за честване на неофициалния шоколадов празник. Така че честит празник на всички любители на шоколада. Ацтеките са първите в света, които правят това сладко изкушение. Те го наричат храна на боговете. Следва рубриката ни назаем от мрежата. Вижте какво сме ви подготвили за днес. Добре, че хората не ни чуваха какво се случваше докато вървеше това. Имаше ох-ах и така нататък. Шоколад. Да. Сега към нещо, което ви разказахме още в петък. Тази събота и неделя Боянската църква бе домакин на първия софийски средновековен панаир. Предлагаме ви да се пренесем там и да станем част от ежедневието на хората, така както са живяли през 11 и 14 век. За първи път на Боянската църква се провежда Софийски панаир на средновековието. Останете с нас, за да ви пренесем в една отминала епоха. Стрелбата с лък е занимание, датиращо още от каменната ера. Използвано като основно средство за лов, лъкът е бил притежание на всеки мъж. С течение на времето хората усъвършенстват стрелбата с лък, главно за да увеличат улова си. Но в действителност това е изтънчен и вдъхновяващ спорт, притежаващ особена енергия.
Датиращ от хилядолетия като основна част от живота на дедите ни, стрелбата с лък ни доближава до корените ни и ни пренася в един отминал свят, изпълнен с редица добродетели – уважение, чест, доблест, сила и смелост. Хората са тренирали в средновековието с години, от 6 годишни са почели 5-6 годишни, като колкото са растели в времето, толкова и лъка е ставал по-голям и по-тежък и така са тренирали и ставали много добре. Като цяло изисква много тренировки и умения стрелбата с лък, защото те са били майстори до съвършенство и са може да оцелят противника в око от 100 метра. Лъка се държи с лявата ръка, стрелата се поставя по този начин, като жълтите пера, които се сочат към тетивата, захващат се с тези 3 пръста, може и с 2. Между пръстите на първата фаланга се слага или пръстите са отпуснати и се натяга по този начин към бузата. През 16 век с изобретяването на барута и пушката, стрелбата с лък продължава развитието си единствено като спорт за състезание и забавление. Как обаче са се изработвали лъковете и стрелите през средновековието? Какви инструменти са необходими и жив ли е този занаят днес? Занимавам се с изработка на лъкове, средновековни лъкове от ранното средновековие. Лъковете са от естествени материали, правя ги по традиционната технология и като цяло са реконструкции от погребения от ранното средновековие, прабългарския период. Точни копия, доколкото е възможно, на лъкове намерени в прабългарски погребения от България и от Украйна. Споменахте, че ги изработвате по традиционната технология, а каква е тя всъщност? Ами, доста сложно е за един лък, отнема около година за изработката му. Ползват се специфични инструменти, материали. Процесът е доста сложен и самите инструменти, които се използват, също трябва да се изработят голямата си част на ръка, защото са много специфични, индивидуални. Всъщност, какви са материалите, от които ги изработвате? Струва ми се, че всичко е естествено. Всичко е естествено, не използвам съвременни материали. Това е традиционната технология, нарича се сложно съставен рефлексен лък. Има една дървена част, която е вътре в средата. От вътрешната страна се слага биволски рог. Тук отпред се слагат конски сухожилия. Това са ребра. Конски ребра. Всичко това се слепява с естествени лепила от кал и в крайна сметка се получава това нещо. Горе-долу между 1 и 3 години е стандартното време за изработка на такъв лък. Толкова дълго? Ами да, има си технологичен процес заради естествените лепила. Те не са като съвременните, които стягат за 24 часа. Им трябват месеци, за да преминат през различни етапи, минерализация и така нататък. Това е класическата технология, която се използва от хилядолетия, от над 2000 години за изработката на тези лъкове и аз я спазвам, доколкото е възможно. А това ваше хоби ли е? Изобщо има ли пазар за тези лъкове и колко струва един такъв лък? Ами пазар има, това е мое хоби, правя го в свободното си време. Пазар за тези лъкове има, доста са скъпи. Правят се доста майстори в света, правят такива лъкове, включително и в Европа. Цените са височки, $1000-2000 и нагоре. Сега отправяме поглед към звездите, за да разберем какви са техните настроения тази седмица, към какво да се насочим и с какво да внимаваме през периода 7-13 юли. При нас е астрологът Люмиер. Здравей и добре дошъл. Здравейте. Здрасти. Ами, към какво да се насочат?
бих казал към печелене на пари. Това Аз е ще я кажа най-долу. към морето. А други се насочат към морето. Ние оставаме тук да поработим Трябва малко и някой да така. върши черната работа. Да. Някои се пекат на плажа, ние се печем тук в горещината, но това няма никакво значение. И така, Луната все още, дами и господа, здравейте! Луната все още се намира в знака Скорпион, което показва, че вашата емоционалност, не само на скорпионите и на останалите, ще бъде доста повишена и това може да бъде с засилена критичност от ваша страна. От сряда Луната ще навлезе в знака Стрелец. Това е малко по-добре, бих казал. И тези 2 дни и половина, в които тя ще бъде в знака Стрелец, са благоприятни за начинания, за нови, но важни начинания. Не да отидете на кино или да тръгнете на море. Нови начинания, това може да бъде нова работа, това може да бъде започване на нов проект. В петък, 11 юли, Луната навлиза в знака Козирог. Сега трябва да се настроите, дами и господа, към сериозни занимания и задължително да демонстрирате деловите си способности и умения. Успешно ще бъдат сделките, които са свързани с недвижимите имоти. Някой казва, че май не вървял този бизнес, но независимо от това, може би пък тази седмица той да тръгне. 12 юли, запомнете тази дата, още на обяд някъде към 2 часа, Луната е във фазата пълнолуние. Внимавайте, особено това се отнася за шофьорите, бъдете по-внимателни, тъй като Луната в своята фаза пълнолуние ни прави малко по-разсеяни, малко по-самоуверени в себе си и така нататък, да ни говоря какво може да ви се случи. И накрая на 13-ти Луната ще навлезе в знака Водолей. До 12-ти тя е нарастваща, от 12 юли Луната започва да намалява. Подстригвания и каквото там друго се правеше в растяща луна до петък. До петъка. След това нищо не може да правим. Но аз нарочно казах 12 юли в 14 часа и 26 минути е пълнолунието. Оттам може поне един ден да погладувате, ако искате все още да влезете в стария си Бански. Айде, стига ви толкова за Луната. Сега да видим пък другите, останалите от Зодиака, какво им вещаят звездите. Овен. Динамичност през седмицата, която ще ви позволи да осъществите полезни контакти. Става въпрос контакти в деловите сфери, разбира се, защо не и в интимната сфера. Но вие винаги сте търсещи и, както казвам аз, вие винаги намирате. Стига ви толкова, че време няма. Зодия Телец. Не търсете извинения и оправдания, за да отлагате някои дейности. По-точно или казано на прост език, не оставяйте днешната работа за утре. Защо? Може да свършите в други ден. Но в тази седмица на много от телците ще се наложи да свършат и някои стари свои задължения. Не става въпрос да погасите даден кредит, аз говоря задължение, което е трябвало да направите. А може би трябва и нещо в къщите да забъркате. Само не забърквайте ремонт, защото когато Слънцето все още в знака Рак, един ремонт започнат, може да продължи доста дълго. Зодия Близнаци. През седмицата бъдете изобретателни в подбора на контакти, на работата, както и на пътуванията. Завиждам ви, вие май ще стигнете до морето през тази седмица. Запомнете, че през седмицата пасивността е противопоказна. Вие никога не може да бъдете пасивни. Вие сте един непрестанен извор, както на хубави неща, някой казва, че и на някои дивотии, но това вие сами си го знаете. Вашата заангажираност ще бъде доста повишена, тя ще бъде насочена към постигане на завидно положение. Явно ще се борите да се покачите едно стъпало още в йерархическата стълбица. Зодия Рак. Тук трябва много да внимавам, защото до мен има един рак и може и нещо да ми се случи. Аз имам въпрос. Можем ли нещо да кажем специално за раците, родени в сряда? В сряда родени? Да, в сряда. Прекрасни хора, ти не ли знаеш? Защото на 9 е... По принцип, за раците казвам, преследвайте целите си според това,
което очаквате да постигнете. Вие знаете, че винаги, когато си поставите една цел, няма начин, ама никой не е в състояние да ви отклони и рано или късно вие стигате до нея. За раците, специално за нашата колежка, прекрасната Кристияна, какво може да очаква? Родена в сряда. Това е ден на Меркурий. Ден на Меркурий. Това показва, че при нея повечето работи мисълта, умът, отколкото чувствата. Може би чувствата са Въобще не е вярно това, но няма да водим спор в ефир. Няма да спорим и в ефир. Аз говоря за тази сряда, която ще дойде. Другите родени нас. За тази сряда. За тази сряда разбрах. говорим. Добре. А не въобще родените в сряда. И така, стигнахме до зодия Лъв. Добре, че няма лъвови, защото сигурно ще ме изядат. С чувство за повишена жизнена сила, с нови творчески проявления, 10 юли, запомнете тази дата, ще има за вас друг облик. Та било то само в домашен кръг. 10 юли може да бъде и датата, на която вие ще се отправите на пътуване, което е свързано с вашата ваканция. Внимавайте! 10 юли е много добър за публичните ви отношения, но той е добър не само за делова активност, а и за финансови далавери. Бих казал малко тук поспрете. Още преди да прочетете думата финансови, а за далавери да ни говорим. Зодия Дева, от 10 до 13 юли звездите ви обещават добри възможности за сделки и, разбира се, за късмет в професията. Не е изключено любовните ви връзки, вие палавници, да са свързани с работата ви. Та или казвате, от работа няма време да намерите подходящ човек, та първия колега или колежка, който е до вас, той може да отговори на вашите чувства. Зодия Везни. Седмицата обещава надежди и нови възможности, то предимно на по-младите представители на Зодия Везни. Става въпрос за тези, които сега са във вихъра на танца. Демек, казвам на български, се явяват на различни конкурси или пък кандидатстват просто с документи, за да продължат своето образование. Фокусирайте се върху рутинната си работа и задължения. Оставете другите неща, те сами ще се подредят. Зодия Скорпион. Възможности за контакти с колеги и специалисти, които ще ви помогнат да реализирате най-сетне повече от намеренията си и да повишите естествено доходите си. Луната във вашия знак днеска, след това имате повишаване на доходи, вие сте за завиждане. Конкретизирайте обаче целите си и не разпилявайте енергията си разнопосочно. Това ще ви отдалечава все повече от желаната от вас цел. Зодия Стрелец. Преди малко имаше и не лъковете. Това е стрелеца. Опъва лъка, пуска стрелата. Не знаете, че те винаги улучват и дори когато първия път не е улучил целта, той става, отива, премесва целта и втория път винаги заковава. Възможности за обучение ще бъдат стимулирани през тази седмица и ви осигуряват успех, ако се явявате на изпити. Защо не на конкурси, защо не на състезания? А тези от вас, които са минали вече тази възраст, няма да учат повече, тази седмица може да им обещае и нова работа. Става въпрос за безработни. Защо не пък някои от вас, които работят, да сминат работа с по-добре платена? Зодия Козирог. Всяка ваша стъпка през тази седмица ще бъде наблюдавана и всеки ваш флирт, внимавайте, ще бъде критикуван от околните, разбира се, от вашите близки най-вече. Затова постарайте се да запазите мира и в най-близкия си кръг на общуване. Краят на една връзка, явно и вие сте от клас палавници, може да настъпи около 11-12 юли. Ще имате успех в съдебните процеси, ако водите такива. Зодия Водолей, те също са опасни, не знаете те дали вино изливат, дали вода изливат от тая делва, никой не знае, но все пак нещо, може би вода подливат. Не ми се сърдете, така казват за вас. Не е изключено срещи с близки роднини, съседи, колеги, които са свързани с ежедневните дела. А някои от вас, представители на Зодия Водолей, през тази седмица могат да направят успешен контакт с родата си, за да започнат един бизнес.
В любовта се появяват неочаквани обстоятелства. Затова погрежете се за емоционалното си равновесие. И както винаги накрая зодия Риби, това е благоприятен период, слава Богу, на влияние на всички занятия, които имат допир с масите и с широката публика. Ще имате много промени, особено на 13-ти. Не е фатално число, не се плашете от това. Краят на седмицата носи и своите изненади. Разбира се, те са приятни. За едни ще бъдат в интимната сфера, а за други ще бъдат в работен план. Една командировка, която планирате, тя ще ви осигури възможността да продължите една работа. Става въпрос за частен бизнес. Дами и господа, това бяха прогнозите за седмицата от 7 до 13 юли. Желая ви приятен ден и хубава седмица. Ако нещо не ви се случи, да знайте, за това са виновни звездите, а не вие. Или пък някой близък, примерно. Те много често и те са ни виновни. Да, от родата някой, той е виновен. Винаги, когато ние не сме успяли или не успяваме в това, което желаем. Но разбира се, че когато сте заредени с положителната енергия, с желанието да постигате нещата, рано или късно, дами и господа, ще успеете и мисля, че никой не е в състояние да спре вашия устрем и да наруши вашия ритъм. Хубав ден! Понеже имам още малко време, пък ние така или иначе започнахме темата. По време на растяща луна имаше неща, които луната благоприятства и тя действа по позитивен начин. Например, при намаляваща луна, доколкото знам, можеш да отидеш и да направиш, не само ти, някои от нашите зрители, и да направиш едно постригване или да се махнат цъфтящите краища на косата и така нататък. Това показва, че в един доста по-дълъг период ще остане тази прическа, с която си излезнала от фризьорския салон. Друго, което е при намаляваща луна и особено когато тя ще влезе вече в Козирог, там могат да се лекуват някои неща, които са свързани с кожата. Става въпрос за пъпки от този тип да бъдат отстранени много бързо, безпрепятствено и без да има някакви последствия. В какъв смисъл последствия? Отново да се появят на това място и пак да се наложи някаква интервенция. Разбира се, че за някои, които се занимават с градинарство, растящата луна е подходяща и да посадите нещо. Не става въпрос за домати, нещо друго. То може да бъде цвете и аз ви обещавам, че ако вие го посадите в сряда, четвъртък или петък, то ще се хвани и то наистина ще се развива добре. А за пълнолунието аз също имам въпрос. На мен ми действа ужасно зле. Така ли и при другите нормални хора или само на мен действа зле? Когато имаме пълнолуние... Не мога да спа, да речем, събуждам се от ярката светлина на луната. Пълнолунието по принцип води до безсъние и то става въпрос за тези, които имат такава тенденциозност. Да се сънят е по-кратък, спите хората спят по-леко, от най-малкото могат да се събудат. При пълнолуние по принцип трябва да се огледаме, но има пък и нещо друго. Сега да ти кажа аз една малка магийка. Преди да настъпи пълнолунието, то ще бъде на обяд в 14 часа, хубаво е да се напише на един лист хартия някакво желание. О, да. А може ли няколко желания? Може и няколко, ти пък максималистка. Не, просто това е хубаво нещо. Това нещо оставиш на прозореца и тя през вечерта, когато се вижда вече, тя ще огрее този лист и казват старите хора, че желанията се сбъдвали. Добре, направи го, отиде и после ще ми кажеш. Да. Благодарим много за това, че беше при нас. От всичко казано, разбрах няколко неща. Мен ме чака здраво бачкане, нея чака рожден ден в сряда и то като ужасно умна. Това каза, това просто повтарям. И ти тълкуваш по различен начин. Ти си недоволен, че имаш работа така. Не се притеснявай, продължава и така е. Сега сменяме темата, за да ви покажем едно много приятно изкуство. Изкуството на лютиерите и романтичното раждане на една китара. Вижте във втората част на рубриката ни на Заем от мрежата.
Следва рубриката ни Свободен прием и днес ще ви покажем един изключително приятен и полезен начин за бъдещите майки да бъдат във форма. Колегата Ивелина Кунчева е в Център за йога, за да ни покаже повече за тази специфична за бъдещите майки йога. Ива, към теб. Здравейте, Крис и Дани! Включваме се на живо тук от курс по йога за бременни. Може би се чудите защо съм в тази странна поза. Сега ще разберете. До мен е инструкторът по йога Росица Бошкова. Здравейте най-напред! Всеки е чувал по един или друг начин за йога, без значение дали е практикувал или не, но ако трябва вие с няколко думи да опишете, що е то йога? Специално йога за бременни или по принцип? По принцип най-напред. Добре. Йога това е свързване и става дума за свързване на нашите множество тела. Физическото, емоционалното и менталното, за да постигнем баланс в живота. А специално йога за бременни, това е един клон, който напоследък става доста популярен, защото по време на бременността жената чрез йога има възможността най-добре да се погрижи за себе си, за връзката с детето си, за своето физическо и емоционално състояние. По какво всъщност се различава йогата за бременни от другите видове йога? Какви са най-характерните упражнения, които трябва да се спазват? Първо, това е един доста по-лек вариант, който има за цел специално да подобри състоянието именно на бременната жена. На тези курсове не идват хора, които се занимават с йога от дълги години. Повечето са жени, които дори за първи път идват на час по йога, тъй като по време на бременността активностите са доста ограничени. Така че в тези часове те се учат как да работят с тялото си и най-вече се подготвят за раждането, така че то да мине по възможно най-благоприятният начин. Винаги така по време на йога тренировките звучи приятна, лежерна музичка. Тя по какъв начин се отразява на бременните жени, може би на бебенцето? Всяка музика си има своята специфична вибрация. Тук подбираме такъв тип музика, който да хармонизира естественото състояние на спокойствие, радост. Така че даже подбираме често и музика с звуци от китове. Доказано е, че тези звуци специално имат една добра връзка с растящите бебета вътре. А всъщност, колко често препоръчвате на бременните дами да посещават курс по йога? 2 пъти или 3 пъти седмично. Ако имат възможност за самодисциплина, могат да си правят кратък комплекс в къщи и всеки ден. А какво представлява той? Може ли да демонстрирате най-характерните упражнения за дамите, които ни гледат в момента? Добре, някои от тях, това са 4. Първото, което може да си правят и дамите, докато гледат телевизия. Това е пеперуда. За тази цел хващаме пръстите на краката, издърпваме петите навътре и коленете отиват максимално към пода. Движенията може да са бързи, махови или пък бавни, съчетани с дишането. Това е едно от тези неща. Второ, което също е доста важно, това са клечащите пози. Може да използват тухличка или пък нисък стол. Тук особеното, това е една от най-важните пози като подготвителни за раждането. Тук може да използват лактите, които да отварят коленете, гърбът да е прав и с леки движения напред и назад да подпомагат също и за тренирането на мускулите, които участват при раждането. Също така и тази поза помага за отварянето на таза. Друга, която е много полезна в пренаталната йога за проблеми с кръста и гърба, е тази. Ще застана леко встрани. Така. Основното това е работа с прешните около кръста, тъй като те много се натоварват. И с тези 2 позиции жената може да облегчава положението на гръбначният стълб.
Какъв тип хранене се препоръчва за бременните дами по време на тяхната бременност? Знам, че йогата върви успоредно с вегетарианството, така ли е? Така е, да. За храненето могат да се кажат много неща. Някои жени, които са били дълги години вегетарианки, когато забременяват, от всякъде им казват, че трябва да спрат с тази диета. И това е много трудно за тях. Особено ако вече са убедени вегетарианки. Има, разбира се, и изцяло растителни начини тези аминокиселини да бъдат заменени. Така че вегетарианското хранене може да продължи по време на бременност. А така успяват ли дамите да си набавят всички необходими вещества, които по един или друг начин са нужни за организма? Не само по време на бременност, а и през целия им живот. Напоследък на пазара има много супер храни. Това са храни, които в малко количество подпомагат за набавянето на всички необходими минерали и вещества, като да кажем синьо-зелените водорасли, или пък чията, или пък маката. Това са все неща, които правилно балансирани могат да подпомогнат на бременната жена да има една пълноценна бременност и да се храни пълноценно. А като че ли йогата, аз поне съм станала с впечатление, че е за по-гъвкавите хора. По време на бременност жените са в едно по-специално положение. Как успяват всъщност да се справят с тези упражнения? С малко ще ги попитаме и тях, но... Да. Аз затова направих едно разграничение между йога по принцип и пренатална йога, защото пренатална йога тя е ориентирана именно към жени, които принципно може и да не са се занимавали с нищо специално, с никакви спортове, но йога да им помогне да огъвкават тялото и да го подготвят за раждането. Необходимо ли е татковците да присъстват тук по време на йога упражненията или повечето дами идват сами? В нашия курс сме предвидели и някои неща за татковци, като да кажем специфични масажи, точки, които много добре повлияват двойката, когато се научи, нали, как да си дава грижа един на друг. Също така има и много неща, които таткото може да направи по време на раждането. Пак с специфичен вид подкрепа. Това, което прави дулата. Така че татковци идват, но специално не в тези часове, а в часове специално за двойки. Много дами са уплашени от конкретния момент на раждането. Йога курсовете помагат ли именно за този момент или те са просто за процеса по време на бременността, действат релаксиращо, успокояващо? Подготвят ли по някакъв начин този тип курсове за йога за самия момент на раждане? Всъщност това е и главната цел на този курс, носещи живот в себе си, да подготви жената не само физически, но и психоемоционално. Тъй като по време на бременността излизат много потиснати неща, психиката на жената много се променя и за самото раждане е добре тя да е наясно с нещата, които се случват с нея, с целият товар, който си носи, да има известен вид работа върху този товар, работа с страховете, вината и така нататък. Така че всъщност бременността е един изключително важен момент и е един дълъг процес, който завършва с раждането на едно дете, но това е нещо много повече от чисто физически акт. Това е едно психично и емоционално съзряване на жената. И е добре тя да обърне внимание по време на бременността именно върху тази вътрешна работа, защото промените след това са големи в живота. Тя става майка, става нещо различно. От кой месец натам препоръчвате посещението на курсове за йога? Принципно курсът е лек и е съобразен с всички месеци на бременността, но добре, ако жената се притеснява, да изчака първите 3 критични месеца и след това да посещава занятията. Като цяло йога се практикува от каква годишна възраст и до каква? Има ли граница? Няма граница. Още повече, ето тук, например, имаме и часове, бебе йога се наричат,
които са много интересни, са за бебето и майката. Разбирам, че това са курсове, които се провеждат след като вече бебенцето е родено и самото бебе участва в тези курсове, така ли? Да, именно. Така че може да се започне още в утробата с йога и да се продължи през целият живот. Добре, аз ви оставям за секунда, за да се... Толкова няма. Понеже явно имаме връзка с Деси Жаблянова, да видим къде е тя сега, пък после ще се върнем да видим Ива Кунчева как прави йога. Добре, става. Деси, здравей, къде си в момента? Криси, Дани, уважаеми зрители на Канал 3, ето че отново се включваме на живо тук от Южния парк и продължаваме да говорим за алергиите, както вече ви казахме. Тази седмица може всички, които вие желаете, да дойдете и да се тествате, за да разберете каква е вашето здравословно състояние. Сега при мен е поредният специалист, който ще ни даде още важна информация, която трябва да знаем. Здравейте! Здравейте! Аз съм председател на Асоциацията на българите боледуващи от астма, т.е. пациентска организация, която работи вече от 2002 година до сега. Т.е. защита правата на пациентите с астма, алергия и хронично обструктивна белодробна болест. Така че имахме честа като партньори да участваме през цялата седмица от 8 до 11 от 10 до 2 часа ще може всеки да получи информация за алергични заболявания тук от специалистите от клиниката по алергология. Асоциацията на българите боледуващи от астма участва с доброволци, които преминаха обучителен семинар, за да подпомогнат. Както виждате, интересът е изключително голям. Какво цели? Съответно да помогнем и на хората, защото алергиите са всеки втори в Европа до 2015 ще има определено алергично заболяване. Ние като пациентски организации инициирахме съвместно с дружествите по алергология и пулмология ситуирането на работна група в Министерство на здравеопазването с цел разработването на проект за национална програма. Тази национална програма има за цел ранна превенция и контрол на тези заболявания, имайки предвид социалната им здравна значимост, особено в детска възраст. Астмата е най-често срещаното хронично заболяване. В рамките на 6 месеца този проект беше разработен и на 5 март беше предаден в Министерство на здравеопазването за одобрение. Съответно, какви са пътищата на една национална програма? Тя трябва да получи своето одобрение в Министерство на здравеопазването и след това да бъде подадена към Министерски съвет. До този момент, въпреки нашите писма и нашите питания, въпреки активността и на самата министърка, която всъщност беше така, назначи заповед за ситуиране на тази група, имайки предвид значимостта на заболяванията, ние нямаме отговор какво се случва. Бихме желали институциите отговорно да се отнесат към този проблем и наистина тази национална програма да стане факт. Добре, какви са основните причини хората да боледуват от алергии? Неправилното хранене, лошият въздух, самото състояние, начинът ни на живот? Има различни хипотези. Аз мисля, че към този въпрос специално трябва да бъде отнесен към специалистите, но това, което всички ние от обща култура знаем, замърсяването на въздуха е един от съществените рискови фактори. За съжаление, България и Полша са едни от държавите с най-високи емисии замърсяване. Специално асоциацията ще участва през останалата половина от годината в застъпническа кампания пред Министерство на околната среда и към всички институции отговорни за замърсяването на въздуха. В обществото, всички ние се сблъскваме с това, че емисиите ни се представят на ниво, което не вреди на здравето, но това явно не е така. Връщаме се от Европа, тази информация от Европейския съюз и тази кампания е под шапката на Европейската федерация за астма, алергия и ХОП. Ние проведохме преди 1 месец застъпническа кампания в Европейския парламент с първите евродепутати. Така че ние като пациентска организация, това са нашите основни
цели през следващата година и занапред. Ранна превенция и то на основните рискови фактори. Тютюнопушенето също е един от основните рискови фактори. В нашите кампании в детските градини се сблъскахме, примерно, провеждайки въпросници с родителите, се сблъскахме, че 80% от хората в семейството, майката и бащата, са пушачи. Това е един от основните рискови фактори. Така че това, което ние сами може да избегнем и да предпазиме сами себе си от тези заболявания, може да го направим. Тоест тютюнопушенето, замърсяването на въздуха. Да живеем една идея по-здравословно. Точно така. Добре, благодаря ви от сърце. Сега ще попитаме и хората тук за тяхното мнение. Здравейте! Наживо по канал 3 искам да ви попитам какво ви накара да дойдете тук и да проверите вашето здравно състояние на детето, алергиите? Ами, по принцип това, че имам алергия. Първо лекарствена, към полените и съответно към насекоми. Трудно ли се живее с тези алергии? Не чак толкова трудно, когато човек е образован и когато в себе си има необходимите медикаменти. Така че аз се справям. Тук сте за да се тествате отново, да видите вашето състояние. Да, и съответно да видя нещо за децата. Евентуално това е едната, това е другата ми внучка. Притеснявате ли се от алергиите? Ами не се притеснявам. Аз по принцип, когато някои насекоми се допрат до мене и ставам по-птива. Много. И нейната майка е медицински работник, което ни помага много във всяко едно отношение и вече сме доста образовани. Така трябва. Ти притесняваш ли се от алергиите и сега ще се притеснява ли те факта, че ще те прегледат и ще те тестват? Не. Тя е смела. Ти си смела, момиче? Да. Добре. Важно ли е човек да се проверява дали има алергия? Да. За да живее здравословно и да бъде здрав. Да. Кажи благодаря на каката. Благодаря. И аз ти благодаря. Благодаря ви от сърце. Какво ще посъветвате всички хора, които се чудят, когато имат алергия, дали да потърсят медицинска помощ или да се справят сами? Да потърсят, защото когато човек е образован и знае какво да направи в даден момент, е много добро за самия него и дори да помогне съответно на хората около него. На цялото си семейство трябва да е много добре информиран. Това е моето мнение. Всичко хубаво. Тогава късмет на теста, дано да имате по-добри резултати. Още една жена, която чака своя ред, да ви попитам, наживо по канал 3, вашия стимул да дойдете тук и да се прегледате какъв е? Ами аз съм идвала преди години, но просто се появиха след това и други алергии, което не зная дали са алергии, може и от друго да. Трябва ли хората да правим такива прегледи и да се грижим за здравето си? Задължително. Това ни помага, може би, да живеем една идея по-добре? Не знае по-добре, да се почувстваме по-добре за собствена сигурност. Вие лично сами ли се лекувате, когато имате някакви такива случаи? Това не е ли нередно според вас? Не, предписвали са ми лекарства, зная какво да използвам и това го използвам. При проява на проблеми моментално купувам това, което сте ми. Смятате ли, че хората са станали по-заинтересовани за своето здраве, отношението към себе си е по-добро и обръщаме повече внимание на нас самите? Не. Рядко са тези. Рядко са тези. Какво трябва да променим тогава? Културата си. Добре. Приятно изчакване на прегледа. Надявам се резултатите да бъдат добри. И така, тук ще виждаме още една майка с своите деца. Добър ден, дечица сладки. Ще се прегледате ли? Сега ще ви направят ли тестове за алергия? Притесняват се от камерата. Тук сте като родители, които сте заинтересовани за своите... Вие сте за преглед. Извинявайте, значи един ден със сигурност ще имате и възможност и вие. Да, наживо. Да кажем, че правителството, което не подава оставка, дава алергии. Ето, това е вашето мнение. А понеже сте дошъл тук на преглед и аз искам да ви попитам вас, какво ви стимулира да дойдете да се прегледате и да видите какво е вашето здравословно състояние? Извън шегата, това, което казах, разбира се, шега, разбира се, бил съм в болница за алергия и просто искам да видя какви ще бъдат резултатите. Според мен е важно. Тежко ли беше периодът, в който бяхте в болница и с нещата, които трябваше да се справите? Ами, да, за съжаление беше. То дойде като гръмотясване бе, така миналата година.
И след това алергията не се прояви пак, но то трябваше да мине известно време, нали, без прием на лекарства, за да, така ми казаха, за да бъдат тестовете актуални. И сега искате да видите дали вашето здравословно състояние се е подобрило? Ами да, ще видим. То доктори ще кажат. Доктори ще кажат, дано всичко да е наред и да нямате повече проблеми. Дано. Какво ще кажете на всички българи? Трябва ли да се грижим повече за здравето си, да обърнем внимание на всичко около нас, на начина ни на живот? Ами знаете, ще вижте, в България има един страх от лекари. Самото състояние на здравната система въобще не е изобщо добро, ако трябва да се каже. Не случайно се пошегувах с оставката. Всъщност аз я искам естествено на правителството, но целта е, че трябва да се направят много сериозни здравни реформи, защото не е нормално в България, когато си поръча човек пица, пицата да идва по-бързо от линейката. Просто трябва да има адекватно заплащане на лекарите на спешна помощ, което наистина е голям проблем. Трябва със сигурност въобще реформи във всяко едно нещо. И като цяло и цялата тази порочна практика българите да викат бърза помощ за ситуации, които не са спешни, трябва да спре. Благодаря ви от сърце, дано се слушат във вашите съвети. Уважаеми зрители на Канал 3, Крис и Дани, както добре знаете, от утре всеки ден може да идвате тук между 10 и 14 часа и да правите своите прегледи за алергия. Всички хора, които имат желание, може да дойдат тук безплатно в Южния парк, а ние оставаме тук. А сега, колеги, към вас в студиото. Деси, благодарим ти. Нашия репортер Десислава Жаблянова на живо от Южния парк. Седмицата за борба срещу алергиите продължава до неделя. Сега да видим какво се случва с Ивелина Кунчева и как тя се справя с йогата за бременни. И изобщо справя ли се? Защо е на йога за бременни? Ето това е по-важен въпрос. Не е споделила май с екипа тук. Да видим, Ива. Започва да описва хубави кръгове. И сменяме ръцете. Хубаво подтягаме ръцете, така че да дираме 2 см повече. От тук събираме пръстите с краката, отваряме кръглите и раздвижваме. От тук прибираме коленете на главе, отваряме с главата, изнасяме челюстта назад. Стъпваме по цялото тяло. Слагаме лактите отпред, така че да отварят коленете. Облягаме коленете на тях. Почти цялата тежест е добре да отива към ръцете. Пръстите ни сочат напред. Така. И когато минаваме лекичко напред, усещаме как отваряме таза. Правим отново лек. Ти можеш и от това? Не. Е, така някак се застанеш. Моля те, не демонстрирай. Ще ти изпратиме на йога, като толкова държиш, ама не в студиото. Ивелина Кунчева на живо по темата за йога за бременни и как духа и тялото могат да се слеят. Изключително важно. Сега следват новините с Габриела Николова. Останете с тях. След това ние продължаваме.